приятели, днес получих една пиар пратка и то много специална и малка пиар пратка. Да, готови ли сте да видите? Знаете какво е? И да, познахте, точно така е. Това е, дай го това. Чакайте. Да, и ако се чуете, защото тук е скъсано, баща ми сега отиде и я взе и той просто вече я отворил, за да я види и без да иска за това, но иначе не. Спокойно е да го отзела, което си взех. Да, малко съм клинчесна, но така, вижте. Са хубави. Аз очаквах да постигна някакви такива, но иначе ногтите са брутални. И хайде да ги отворим. Добре. Малко ме е страх да не скъсвам хубавата кутийка. Но иначе са прекрасни, много се радвам. Но, ето. Малко трудно. Опа, ето, отворихме го. И сега нека видим. Вау, ето, върчите. И тук си имаме лепило. Имаме, мисля, че и даже и купонче. Просто ужас. Много яко. И да, като цяло много се радвам. Защото да, много се радвам. Само да го затворя. Хубаво. Много благодаря. Да. Буквално. Да. Чипси имат наистина добро качество. Сега не мога да кажа, защото още не съм ги пробвала. Но в петък ще ги сложа. И ще направим няколко. Опа! Вижте как ги сложи без дъска. И ще... И като цяло ще направим няколко така тест. Да видим колко ще издържат и нали наистина е това. Който казват в TikTok, единчетъка, много се радвам. Не са ли кют? Не са ли кют? И да, и птиката е розово. Да, благодаря, че гледахте това видео. И чао! Чао!